Ало, да. Ало, Илияна е, хабиби. Трябва годежен пръстен. Годежен пръстен ли, Абдула? За кого ти е годежен пръстен? Още не знам. Как така не знаеш за кой ти е годежен пръстен? Няма момиче още. Иска първо да направи пръстена. Бюджетът е 100 000 евро. И искаш да ти направя годежен пръстен за жена, която още не си срещал даже. Да, с голям диамант. Като го види да няма въпроси. Какъв проблема? Купува диамант, прави пръстена. После намира ръка. Проблема е, че не мога да ти направя годежен пръстен просто около бюджет. Първо не знаем размера й, не знаем какво харесва, какво носи, как се облича. Абсолютно нищо не знаем за нея. Знае. Харесва голям диаманти. Абдула, няма нея, че да знаем тя какво харесва. Ще харесва. Добре, слушай ме, ако държиш сега да купиш нещо, ще намеря изключителен камък, но пръстен ще го направим чак когато има за кого да го правим. Няма просто да направим пръстен за 100 000, за да имаме най-скъпата въдица в България. Не работят така нещата. Добре, намери камък, но такъв голям, като го види сама да премери пръста, да няма въпроси. Абдула, ще затворя. Добре, айде, чакам камъка. Добре.